Нима не знаеш, нима не разбра, че край си има във всяка игра. Какво ми казваш, не чувам, ура, не после шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, обичам те. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, обичам. Съдържащи козметика на Clarins и парфюм на Hermes от Козметика плюс ЛД, дистрибутор на престижните парфюми и козметика. И накрая, получиха ли козметичните си подаръци? Така. И накрая, изключителното розе, хитът на летния сезон, Жемево от Sis Industry. Заповядайте, моля. Заповядайте. Така, добре. Значи... Извинявайте, може ли да помоля една от вас да дойде да се снима? Все пак това са подаръци. Не може само аз да ги държа, те са за вас, не за мен. Ето, заповядайте, моля. Ето. Така. Виното, нали? Розе? Получиха ли всички бутилка Жемево от... Вижте какви големи бутилки, момичета. Мале! Моята бутилка е толкова голяма вкъщи с това. Да. И така, Мартина заедно с мен. Да нося. Мартина носи. Жената, какво беше негъра на света? Да, това е казал Джон Ленън. Да, а ти седиш като бос. И после се е оженил за японка, за да не мислим, че се е оженил за негър. Така, ела сега. Да. Да кажем кой е победителя ми. Така. Момичета да са ми гласуваха. Сега искам да ви кажа, че се случи нещо невероятно. Българин да гласува за друг българин, т.е. българка да гласува за друга българка. Не гласуваха за себе си момичетата, а гласуваха и избраха... Кой? Златка Димитрова. Златето! Къде? Къде е Златка? Димитрова беше избрана от всички момичета и тя е... Значи не всяка е гласувала само за себе си. Да, и тя е плеймейтката на плеймейт. Добре. Златка, ще Златка, дойде ли за да изложи? Златка чака. Златке! Докато чакаме Златето, аз да попитам все пак такова парти. Ето по Златка. Хайде бе, хайде ти, едва се качи преди малко. Дай ръка. И стръгна, че слезе. И така, ето, тортата пристига. Happy birthday.